Здравейте, аз съм Виктор. Аз съм Иво. Аз съм Гуилев. Здравейте, това е ждрелото на река Ерма. Трънското ждрело е каньоновиден пролом, образуван от река Ерма в най-източната част на планината Руй и западната част на България. В геоложко отношение, ждрелото е изградено от здрави варовици с разнообразен строеж. Те са се формирали преди около 200 милиона години в морски басейн. Това е дъждовник, най-големия представител от саламандрите. Научното му наименование е саламандра саламандра. Изключително красив екземпляр. Сред дивата природа на Трънския край, между стръмни и почти отвесни скали, река Ерма си проправя път в едно от най-величествените ждрела в България. Това е място, където силата на водата и времето са създали шедьовър от камък и движение. В продължение на хилядолетия реката е дълбала пътя си през варовиковите скали, оставяйки след себе си ждрело с огромна височина. Отгоре човек вижда само тесен процеп, през който реката проблясва като сребърна нишка. Когато слънцето се скрие зад планината, сенките се разливат по скалите и ждрелото потъва в мистериозна тишина. Пътеката с дървени мостове води туристите през това чудо на природата, позволявайки им да усетят близо мощта на течението и величието на скалите. Въздухът е свеж, пропит с мириса на мъх и влажна пръст, а ехото на реката напомня за нейната непримиримост. Ждрелото на Ерма не е просто природна забележителност, то е символ на хармонията между сила и красота, между вечността на камъка и живата стихия на водата. Намираме се в музеят на киселото мляко в село Студен извор в община Трън. Близо до музея и къщата на доктор Стамен Григоров, откривателят на бактерията Lactobacillus bulgaricus. Миналото отбита, а вече на втория етаж е по-интересно за Стамен Григоров, за киселото мляко. А Стамен Григоров сигурно знаете, откривателя на бактерията на подпасването на млякото. Ето е бучката за биене на масло. Виждали сме, ето да, виждали сме при бабите на село, а тази е малко по-следващата, механизирана с устройството на перк. Тук е трапезата край, а в някои области софра или паралия или синия, в която Стамен Григоров е носил киселото мляко в нея. Нарича се ръкатка, защото е предназначена да се носи на ръка и млякото по-задълго запазва качествата си в нея. Носи, този е за всеки ден, другия малко по-официалния празничен. И тук вече е съвременният процес на подпасването на млякото. То беше в миналото, в бита. Ето го Трънския край, по-точно ждрелото. Там бяхте ли? Сега ще кажа това. Да. Специфичен е с своите географски фактори. Също така е много красив. Климата е изключително здравословен. Студена зима, прохладно лято, слънчева есен и кристално чист въздух. Планинския характер е обуславял откривателя на бактерията, родена на 27 октомври 1878 година в село Извор Лука. Учи средното си образование в София, висше по естествени науки във Франция и в Женева медицина. По това време в Женева чете своите лекции световно известния бактериолог професор Масол. И ето там на портрета му българската пръчица под микроскоп, която открива 1905 година. Всъщност бактерията, която причинява подхвасването на млякото. И тук на пъзъла пак увеличена доста пъти. Олийски лекар, а също така лекува и туберкулоза. И 1945 година внезапно умира, след като се е завърнал вече в България. А също е лекувал и болниците с моклясал хляб пеницелина. И тук вече оригиналното
Намираме се в югозападната част на Осоговската планина в подножието на връх Човека, който е висок 2047 метра. Издига се югоизточно от главното било и заедно с връх Кюнек оформят самостоятелно югоизточния рит на Осоговската планина. Зоната е вододайна. Тук има една малка колония от червени мухоморки или аманита мускария. Изключително красива гъба, макар че е отровна. На един от най-живописните ридове на Осоговската планина се издига връх Човека. Място, където планината сякаш наблюдава долините под себе си. С височина около 2047 метра, върхът предлага панорамна гледка към Кюстендил и околията. Ветровете тук носят аромата на борови гори, а в тишината се усеща силата на югозападната природа, сурова, но величествена. Свети Архангел Михаил е средновековна българска църква, разположена в село Горановци, община Кюстендил. Църквата се намира на 17 км от града и е разположена на десния бряг на река Драговищица. Църквата е била изградена върху основите на по-стара църква. През 12 век, по време на печенежките въстания, е била разрушена, а след това през 14 и 17 век е била реновирана. Градежът ѝ е от румени камъни, слепени с бял флоксан. Дължината ѝ е 7 метра, а широчината 4. Преди църквата е била изцяло изписана, а сега стенописи могат да се забележат само в долната ѝ част. Намираме се на скалата над параклиса Света Петка Проповедна в град Трън. Преди се, че тя е живяла тук в първата четвърт на 11 век и е помагала на хора от всички краища на света. Параклисът се намира в пещера. През края на 19 век е бил реновиран, а в него могат да се открият прилепи. Високо над Трън, сгушен сред скалите, се намира параклисът Света Петка Проповедна. Това свято място е известно с лековитата си способност и че помага на болни и страдащи. Стотици хора тук идват всяка година, за да запалят свещ и да оставят своите молитви. Атмосферата е спокойна, а гледката – възнаграждение за всяко усилие. Намираме се на Яблоничното древо. То се намира в община Трън, област Перник. Разположено е на границата между планината Гребен и Ездимирската планина. Цялата дължина на ждрелото е 4 км, започва край село Филиповци и свършва южно от село Банкер. Ждрелото е изключително интересно място. Пътя до него е може би един от най-трудните, които съм изкачвал. Реално, винаги, когато вървиш по него, си на ръба от смъртта. Намираме се на Чокновото блато, което е с обща площ 320 хектара. То е разположено до село Байкалско, община Перник и е защитена територия от 1992 година. Това е най-голямото торфено блато в България. Тук виреят растения като торфен мъх, блатно пропадниче и розмаринова върва. Също така се населява и от много редки и защитени птици, като например бяла потапница, водни кокошки и патици. В землището на село Байкалско се простира Чокновото блато. Природен феномен и убежище на редки видове птици и растения. Това е последното останало торфено блато с внушителни размери в Западна България.
чието тръстикови масиви създават живописен контраст с околните хълмове. Тук животът пулсира тихо, между водата, тревите и летящите сенки на чаплите. Дълбоко в недрата на Осоговската планина, в близост до село Илия, се намира една от най-интересните и малко познати пещери в Западна България – пещерата Илия, известна още като Радината пещера. Разположена е на около 1000 метра надморска височина, скрита сред гъсти букови гори и стръмни склонове, които пазят тайната й вече хилядолетия. Пещерата има обща дължина от около 120 метра с няколко разклонения и 2 зали. Вътрешността й впечатлява с естествени пещерни образования, които блестят като кристали, когато през отвора проникне дневна светлина. Температурата в пещерата остава почти постоянна през цялата година, около 10 градуса по Целзий, което създава уникален микроклимат и приютява прилепи и редки насекоми. Но пещерата Илия не е само природен феномен, тя е археологическо богатство. При проучване в района са открити оръдия на труда от камък, останки от първобитни хора, които най-вероятно са използвали пещерата като убежище през неолита. Намерените кремъчни сечива и парчета керамика свидетелстват за присъствието на човека тук още преди хиляди години. Днес, когато влизаме в пещерата Илия, усещаме не просто хладината на земните недра, а дъха на историята. Място, където природата и човекът са оставили следи еднакво дълбоки и вечни. Здравейте! Намираме се в Босинци, в музея на бусинската керамика. Босинци е един от най-старите центрове на гранчарството в България. На времето тук почти във всяко семейство има по един гранчар. Комплексът е открит през 1983 година и има 2 изложбени зали, които сега ще видим. В сърцето на Трънския край, сред зелените хълмове и тишината на планините, се намира село Бусинци. Малко по размер, но голямо по дух и история. Именно тук се ражда прочутата Бусинска гранчарска школа, която превръща гранчарството в изкуство, познато далеч отвъд границите на България. В музея на гранчарството могат да се видят съдове, създадени векове наред от поколения майстори, стомни, паници и делби, украсени с характерни орнаменти и цветове на региона – кафяво, зелено, жълто и бяло. Всеки предмет носи следата от ръцете, които са го извявали. Спомен за времето, когато занаятът се е предавал от баща на син. Бусинската керамика не е просто домакински съд, тя е език на символи. Във всеки мотив има история, вярване, молитва за плодородие и защита на дома.
Посещението на музея е както пътуване назад във времето, към едно минало, в което човекът и глината са живели в хармония, създавайки неща, които носят душа. Дойде краят на тази част. Също като в предходната, тук положихме доста усилия, видяхме се с много хора и отидохме на много дестинации. Защото Аз съм Иво. Аз съм Гуидо. аз съм Виктор. И ще продължаваме, защото краището не е край, то е само начало. Благодарим. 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 Здравейте, намираме се в пещерата Маника. Намираме се на скалата над параклиса Света Петка, проповедна в град Трън. Твърди се, че тя е живела тук в първата четвърт. О, милът.
детето. Браво на детето, браво на детето. Айде, чао! Чао! Ухлеле!